ще видите 8 професионални кикбокс срещи и един боксов матч. Вечерта ще започне с три подгряващи срещи на състезатели от детска и юношеска възраст. Организатор на събитието Pro Fight 17 е спортен клуб Патриот град Копница. Дами и господа, имам удоволствието да ви представя официалните лица тази вечер. Министърът на младежта и спорта, господин Красен Кралев. Кмета на община Дупница, инженер Методи Чиле. Този секретар на Министерството на младежта и спорта, господин Асен Марков. Заместник кмета на община Дупница, господин Крум Гинев. Началникът на РПО Дупница, господин Борислав Минев. Володя Стоянов. Президентът на футболен клуб Мария, господин Борис Паризов. Собственика на Райската Мариана, госпожа Мариана Паризова. Членът на управителния съвет на Българската конфедерация по кикбокс от Лайтмайя, господин Георги Бачев. Имам удоволствието да присъствам съдийския състав тази вечер. Илия Спасов, съдия международна категория. Павел Иванов, съдия международна категория. Дарья Киоплинска, съдия международна категория. Берелин Янков, съдия международна категория. И Ярослав Петров, съдия международна категория. Така, уважаеми зрители на Bioman B Action TV, в следващите минути ще ви представим най-интересното от 17-то издание на бойната верига Pro Fight, която се провежда за трета поредна година в Дупница. Чухте кои са официалните гости, начало с министър на младежта и спорта Красен Кралев. Сега започват да излизат и бойците. Разбрахте вече, ще има 3 подгряващи срещи и 9 в основната файт карта. Аз съм Красимир Николов, в следващите минути мой специален гост и с професионалния си коментар тук ще бъде председателят на Българска конфедерация кикбокс и Муай Тай Галин Димов. Казвам му добре дошъл в студиото. Благодаря, добре заварили. Господин Димов, можем си говорим на ти, познаваме се от дама. Да. Pro Fight 17, така стабилна вирига. В случая пропусна като възможност да бъдеш на място, обаче пък имаш и оправдателна причина, бе на световно първенство. Точно така, бях в световното първенство в Анталия, което се провеждаше абсолютно по същото време и нямаше как просто да се разделя. Предпочетох да остана с националния отбор, но естествено, ако имах физическата възможност, щях да бъда на тази професионална гала, защото това наистина е една от най-добрите гали, специално в град Дупница и колегата Кирил Чакъров, който организира, винаги го прави абсолютно на топ ниво. Да кажем все пак някои думи, докато все още излизат младежите и основните бойци. Много се изписа и се изговори за това световно първенство. Според мен, достойно представяне. Винаги може и по-добре. Доволен ли си? Абсолютно така е. Наистина, може би изпуснахме още една световна титла, но самия факт, че сме с 6 медала, 2 златни, 2 сребърни и 2 бронзови, абсолютно говори, че България наистина е световна сила в кикбокса и ние се представяме все по-добре и все по-добре. Абсолютно мога да кажа, че от следващата година резултатите, може би ще да ни казвам, че ще бъдат и двойни. Правим се много-много сериозна подготовка. И разбира се, тези участия тук в професионалните гали безспорно трупат допълнителен опит на нашите състезатели. Не може да отричем факта, че тук в момента присъствие, го виждам, че и Добри Радев ще играе, който си е наш национален състезател, който спечели доста сериозен медал в сребро от предното световно първенство в Сараево и сега му предстои една много сериозна подготовка и дай Боже до година вече да и златен медалист от световното първенство.
Можем ли да кажем, че Българската конфедерация завърши мажорно тази година след доброто представяне и в Сараево, и в Анталия? Абсолютно така е. Съгласен съм с твоето мнение. И мисля, че самият екип от национален секционер в лицето на Станислав Бърчеванов и помощник Владимир Валев Питбола просто буквално наклониха везните. И това също допринесе за много перфектната селекция и разбира се за резултатите. По принцип знаем, че не обичаш да коментира съдиите. Имахме представители в Анталия. Можем ли да кажем, че така леко бяхме ощетени? Ти преди малко спомена, можехме да имаме още една титла. Ами не, то там всъщност не беше може би грешка на съдиите, а по-скоро липса на опит за едно от младите момчета. Буквално не му стигнаха силите на Кирил Илиев в края, за да победи. С една точка загубихме и той все пак взе сребърен медал. Но ако трябва да говорим за съдийство, мисля, че там беше абсолютно всичко на топ ниво. Все пак това е Световната федерация по кикбокс Ваку. Ние сме абсолютни домакини всяка година на семинар за съдиите, които си повишават нивото. Всяко едно световно първенство се санкционират или повишават нива на определени съдии. И искам да кажа, че и ние там си имахме и нашите представители в лицето на Георги Георгиев на ринг с Даниел Въгленов и на татами Дени Миленко, която е ръководител татами, Митко Костадинов. И трябва да ви кажа, че те се справиха абсолютно перфектно. Нямаха нито една забележка, нито една грешка. Напротив, бяха похвалени от съответните шефове на ринг и на татами. Това означава, че освен на ринг на татами сме добри в съдийския апарат, предполагам ще продължат да ни канят на големи форуми. Абсолютно. Специално за Дени Миленко мога да кажа, че канят на абсолютно всяка една Европейска, световна купа и на всички официални шампионати от Баку. Така, предполагам си имал среща, може би и неформална с шефовете на други федерации. Какво е отношението към Българска конфедерация кикбокс и муай тай и изобщо към нашите бойци? Значи специално към бойците се отнасят с много така с респект към тях. За съжаление, нямахме много такива добри взаимоотношения от гледна точка на това, че до сега президента не е присъствал толкова често на тези световни форуми. И сега тепърва аз прокарвам на ново пътеките, запознавам се с своите колеги, които разбира се говорят руски и английски, тъй като тези два езика владея, и вече създаваме на ново контактите, като съм дал ясна заявка, че от тук нататък лицето, което ще представлява България от името на конфедерацията, ще съм аз. Това е наистина много така добро начало, бих казал. След като толкова дигате летвата през 2019, може ли да разкрием какво да очакваме през 2020 като календар? Ами като спортен календар, аз вече съм го публикувал в нашата специална група там и естествено и в сайта на федерацията. Започваме с март месец, който е така един от най-силните ни турнири до момента и традиционен в град Шумен. Той ще бъде квалификация. Тоест първата половина на годината буквално ще правим изцяло селекция и квалификация за предстоящите европейско и световно първенство. В град Шумен ще е лоукика. После домакин на следващото състезание ще бъде спортен клуб Вокил, на който аз съм председател. Ще се проведе в Камчия, курортния комплекс Камчия. Там ще бъдем на всички татами стилове и на фул контакт. Отново селекция за световното първенство. След това следват... Само за момент, извиня, ще прекъсвам. Нека да чуем и официалните гости на Pro Fight 17. И преди малко представи, виждам Кирил Чакъров, но нека да чуем първо. Разбира се. Че обажихме това мероприятие, да пожелаем успех на участниците, най-вече на наши най-добри. Успех на всички. Нека вече. Кратко и ясно. Да. Браво. Няма нужда от повече. Сега да чуем и главния организатор. Благодарим, че изпълнихте залата до голям предел. Това много ни радва и означава, че работиме добре. Благодарим на всички бойци тук, които са в залата, на господин Красен Кралев. И тази гала ще стане традиция и се става традиция, защото за трета поредна година ще стане едно уникално шоу. Благодарим на всички спонсори, водещия ги каза. Pro Fight 17 е открит с гимна на Република България.
Не знам за теб, аз като слушам химна, винаги настръхвам. Абсолютно е така, по същия начин се чувствам. На какво ти е било теб на световното, слушай два пъти химна и на най-високото стъпало българин. Чувство на гордост, предполагам, не само. Абсолютно чувство на гордост, удовлетвореност. За мен това е, така да го кажа, една сбъдната мечта, аз да присъствам точно на такива световни формули. Специално спортен клуб Патриот, след мета на община Дъбница, господин Методи Чирев. Така, виждаме, че Кирил Чикаров, с когото работите заедно, той е член на управителния съвет. Точно така, да? Кирил е член на управителния съвет и традиционно вече за трета година се организира. И явно се справят, за да продължава така. Бил си там, като организация, макар и малък град Дупница. Макар и малък град, буквално те препълват залата абсолютно всеки път, когато правят такова шоу. Защото това е едно бойно шоу, в което момчетата показват на какво са способни. Така, мисля, че правилно се работи, като разширявате географията на кикбокса и на муайтая, да не само в големите градове. Варна си е бойна столица, но освен Варна и София трябва и в по-другите разбира градове. Разбира се, трябва на абсолютно всеки един град от България, който желая да се развива, ние трябва да помагаме. Затова е всъщност и ролята на конфедерацията. Сега виждаме малчуганите, три подгряващи срещи, разбрахме три по една минута и това бих казал по-скоро като демонстрации. Мони Василев срещу Рандам Иванов. Според мен, мисля, че и ти ще подкрепиш идеята, че трябва да се дават възможност за изява, макар че имаш и противници на това, че много малки се качват на ринга. Твоето мнение по въпроса? Специално за професионалните гали, да, наистина, може би трябва в една по-сериозна възраст да бъдат участниците, но тук виждам в момента, че тези състезатели са изцяло с протектори. Т.е. те играят на професионална гала вечер, но ще играят по аматьорския правилник. Т.е. те ще бъдат добре защитени. Т.е. взети са всички мерки. Разбира се, взети са абсолютно всички мерки. И смея да твърдя, че организатор преди това е го изговорил с мене. Знам точно как ще се протекат тези мачове, или как ще бъдат оборудвани децата, какво ще се внимава, на кое ще се наблегне с съдиите и разговарям. Така че тук няма да бъде допусната грешка и по никакъв начин да бъде наранено някой от децата или пък да станем свидетели на нещо, което не би следвало. Но пък е хубаво и те да се потопят в атмосферата, да видят какво правят по-големите, предполагам и за тях е голяма емоция. Ами да, те се чувстват вече като своите батковци. Той в момента е на професионалния ринг. Това е за един състезател. Аз съм бил такъв, така че знам какво е да си на ринга на аматьорско състезание, знам какво е на професионалния ринг. Това си е повече от мечтата. Всеки иска да се види боец в професионалния ринг. Така, друго, което така бих могъл да кажа, миналата година си говорихме с теб, като застана начало на конфедерацията. По същия начин ни се правят галите, да могат да се съобразяват с големите световни европейски първенства. Като график имам предвид, макар че трудно успяват, ако има примерно двама желаещи да организират гала по едно и също време, как се разберат, не знам. Ние сме го направили с решение на управителния съвет. Буквално, когато имаме такива световни форуми, няма да даваме разрешение за провеждането на такива професионални гали, поне един право, месец, да? Разбира се, или по участие на национални състезатели. 45 дена е срока. Ако, примерно, да кажем, на 10 октомври имаме професионална гала вечер, би трябвало в следващите 45 дена да нямаме световно първенство. Ако имаме световно първенство, или се премества датата на галата, или просто ние няма да дадем разрешение, защото за нас е по-важно. Буквално са европейските и световни първенства и след това тези гали. Абсолютно, само да уточним за зрителите, казахме, че тези са подгряващи срещи. Предполагам, че на някои така все пак да следят внимателно от двобоя. Мони Василев, така, местен любимец с червените ръкавици в червения ъгъл, срещу него Ранди Иванов. Предполагам, два от големите бъдещи таланти на родния кикбокс. Не знам дали си има възможност да ги наблюдаваш. Едва ли с натварения ти график? Да, едва ли с моя график наистина просто нямам съм възможност да наблюдавам децата, но ето пък сега имам една прекрасна възможност тук с тебе заедно да видя как се справят децата и да обърна внимание, ако е необходимо. И така, познавам и на двамата състезатели треньорите. Треньорите, така, да, че... видя ги. Ами ако не се лъжа, в синия ъгъл беше Винилин от Перник. Сега ще видя, само може би в някои от почивките ще се види. Ще стане ясно. Но мисля, че и по гласа го познавам, че е той. Да, по
указанията, които дава. Да, по указанията, които дава. Доста години съм в федерацията и вече познавам всички на 100%. На пръв поглед, доста така различни, висок и слабо е момчето, да, което е първи. Другия така по стабилна, бих казал, структура. Това обаче не им пречи да... Но пък по-слабички има ръстово предимство. Точно и така, така ли, че те са минали през кантара. А то е важно. Да. Най-важно, както каза ти, заедите са всички предпазни мерки, с протектори, с каски, така точно че така, да, няма опасност. Да, Вени от Боец Перник е там, в ъгъла в синия ъгъл. Един също наш страхотен състезател с много добра история, с много богат опит и в момента и той отново е само че вече от външната страна на ринга. Виждаме го в момента. А срещу него е представител на домакините, доколкото да, виждам. Кирил, да, Кирил Чекъров. Той е заедно с Краси Сулев са двамата в ъгъла. Секунданти. Страхотен екип. Наблюдавам им работата. Бил съм и в тяхната зала. И доста така често и в социалните мрежи публикуват техни видеа. Мога да твърдя, че са едни доста, доста сериозни професионалисти. Има желаещи, значи, за това, да, че залата им е препълнена. Всеки Браво. Път на тяхната тренировка е препълнена залата, както и в Перник, и в Боец Перник. Да, в Перник, по принцип, така, повече спортните зрители, тези, които се занимават с останалите спортове, знаят, че като кажем Перник, се сещаме за Миньоро. Футбола, макар че в момента са в трета лига. Да. Явно обаче пък бойните спортове не са на третия ешелон, а са сред най-добрите. Ами, наистина са сред най-добрите и поради тая причина за следващата година аз съм гласувал доверие на Вени и те ще бъдат домакини на държавно първенство. Това не нас ето, като това решение е на управителния съвет. Да, ще бъдат домакини. Просто датата не се спомням в момента. Не е календара пред мен. За подрастващи или за всички възрасти? За всички възрасти ще бъде. Преди малко обаче така, трябваше да ти прекъсна заради кмета, инженер Методи Чимев. Започна 2020 година, каза, с събитие март месец в Шумен. Да. Докато се бият малките, се срещат, да продължим с календара. Какво следва след това? След това е, както казах, в каварна. Спортен клуб Вокил ще бъде домакин в мое лице. И там нататък преминаваме през стил К1. Сега, понеже наистина не е пред мен календара, да ни объркам и да ни да. Подведа погрешно, мисля, че беше в Пазарджик. И оттам нататък, вече за следващата година, започвахме с каварна. Стил фул контакт и Муай Тай ще се играе. Отново имаме във всичките тъми стилове. Там имаме едно прекрасно домакинство в град Бургас. Надявам се в новата зала, Арена Бургас, тъй като тя в момента се строи, знаете. И там сме дали домакинство. И вече едно от последните състезания, не мога да се спомня в кой град ще да се проведе. Просто към момента... А Варна няма ли да бъде като столица? Ами, в момента предпочетахме да го направим в курортния комплекс Камчия, тъй като да, там има е близко, да, огромна зала, страхотна лигова условията база, са условията, да. А пък и самия капацитет на състезанието в татами стиловете идват между 400 и 600 човека. Това означава на няколко татамите едновременно. На няколко татамите едновременно, да. А там предразполага, огромна е залата. Да, да, огромна е залата. Просто тук в самия град, не че нямаме условия, разбира се, имаме и много хотели, имаме и много зали. Решихме да ги съберем, да се заедно там, за да е удобно да ни се налага транспорт и такива работи, защото ще бъде, може би, едно от най-тежките състезания. Да, съм бил там на Карати Кьокушин, на големи международни лагери и семинари. Наистина се получава страхотно. Те стават като един юмрук, като колектив, постоянно са заедно. Вечер също имаше освен и семинари, тренировки много интересни. Така обмяна на опит. Предполагам, че добра като идея да взаимствате да. Варианта добра Камчия. Добра идеята, наистина. Ще се постараме, ще го направим както трябва. Ще дадем 100% от себе си. Сигурен съм в това. Като гледаме си да, двамата, показват ли според теб така основите на да, стила? Да, момчетата се справят добре, имат добра техника, знаят правилата, слушат съдиите. Всичко е чисто към настоящия момент, поне аз не виждам някакви фрапантни грешки, които да допуска един или другия. Тук е вече въпрос на надиграване и на правилно отчитане на точките, защото все пак да не забравяме, че тук играят на професионалния ринг и всеки един от ударите не се зачита. Зачита се само силния, плътен, точен удар. И чист, не да кажа. Абсолютно, да. Много често някои от състезателите нанасят лоу-кик, само че той няма необходимата плътност или сила и считат за това, че нали, ще бъде отчетена точка. Штичко, и накрая, да, накрая стават много неприятно изненадени, когато премо съдите дадат
за другия, въпреки че е направил в пъти по-малко удари. Да, ставали сме свидетели как вдигат ръцете, уверени в успеха, че са нанесли повече удари, в крайна сметка се получава обратното. Да, точно това е разликата между аматьорския и професионалния ринг, и особено между татами и ринг има голяма разлика. Като гледаме тези мълчугани, може ли да кажем, че почти във всички центрове така идва достойна смяна за Българска конфедерация кикбокс и Муай Тай? Абсолютно мога да го твърдя, че отдолу, така, нали, така образно казано, т.е. от деца, юноши и девойки, в момента излизат страшно много добри състезатели, на които ние ще дадем шанс. И смятам, че, както каза и Влади и Станислав Бахчеванов, подмяната ще бъде извършена. Виждате какво демонстрира в момента състезателя. Ранди Иванов, че въобще не е изпитал никакви затруднения и не се е изморил от тази среща. Да, мисля, че беше по-стойностният съперник, така че може би се съгласиш, макар че не обърнах достатъчно внимание на двамата. По-добър бе състезателя в синия гъл на Перник. Предполагам, че ще бъде вдигната неговата ръка, но мисля, че не това е най-важното. Разбира се. Най-важното е всъщност, че и двамата са здрави, че са направили своя, така да го кажем, дебют, ако това е дебют, тъй като няма предполагам, информация. Предполагам, че е дебют, да. А сега дали... Нека да видим. Да, победа за бойца. Абсолютно заслужено. Жалко за домакините, но пък трупа опит. Разбира се, това е един добър опит. Най-важно е прегръдката зад края. В повечето случаи е стимул. А прегръдката наистина е важна и уважението и показването след като приключи самата среща. Така, ако аз съм от синия ъгъл, отивам винаги да поздравя треньорите от червения и съответно, нали, той, неговия пък състезател. И поздрави съдията, разбира се. Да. Ами трябва да се показва уважение. Значи боя си е бой. В момента, в който каже съдията стоп и приключи срещата, оттам нататък ние вече нямаме какво да доказваме повече ни на друг. Трябва да покажем уважение към хората, които са ни тренирали, към хората, които са отсъдили този матч, към хората, които стоят в момента и ни гледат. Тоест, ние трябва да показваме уважение. Сега нека да се върнем и към благотворителната кауза в тази Gala Pro Fight 17. 8 годишният, мисля, че беше Божидар Джермански и майка му е тук. Той страда от аутизъм, но тренира и именно по негова покана. Сега може би го чувате. Той награждава и свой съотборник от Патриот Дупница. Да, браво. Сега нека да чуем и майката на това младо момче. Уточнявам, че министър Кралев е по покана в Дупница и на организаторите, разбира се, и на това малко момче. Значи министър Кралев наистина проявява страхотно уважение към и жест към това дете, което му прави чест, разбира се. Винаги е харесвал, поне аз така с такова впечатление съм останал, бойните спортове и федерациите, които работят. И самия факт, че го виждаме тук на тази наша професионална гала, може да ви договори, че човека ни харесва. Което за нас това е показно, че той следи нашата работа и вижда как се развиваме или не. Да, наистина, специален гост, аз поне рядко го виждам на бойни гали, но в случая тук със сигурност прояви уважение към мълчугана. Но това е една много хубава идея, той да награди публикира в този матч. Виждате така момичетата, които са в носиите. Да. Кирил Чекъров изцяло така обича и спазва традициите. Не случайно клуба се казва Патриот. Абсолютно, да. Трябва да се спазват фолклорните традиции. Безспорно емоция и за публиката, и за младежите. Сега очакваме и участниците във втората подгряваща среща. Мисля, че са на малко по-голяма възраст. Предполагам, ще бъде по-интересно и за вас, уважаеми зрители, да ги чуем кои са. Да, 3 по 3 минути в червения гол. Сега ще видим Йордан Валентинов. И срещу него след малко ще чуем един боец с много интересна фамилия, Мартин Копривленски.
предполагам, че ти говори нещо самото да, име. Разбира се, скоро... е настоян брат. Брат му, надявам се. Да. Да, участва на една гала, за съжаление, в Глория, ако не се лъжа. И мисля, че загуби. Ами, да, там загуби. Или поне така казаха съдиите. Само, че то това точно се случи буквално непосредствено в деня на държавния шампионат по Муай Тай. След като свърши шампионата, неговия мач започна. Да, ще ти помоля да разкажеш за държавния шампионат по Муай Тай. Имаш ли впечатление от срещата? Не знам ли си много да гледаш. На Стоян срещата гледахме, защото тя беше точно след нашия държавен шампионат и буквално мача му почна и ние се събрахме съди, председатели, треньори. Състезатели го гледахме на живо, момчето, и след като гледахме статистиката и самия матч, смея да твърдя, може че... Може да кажем, че бил ощетен? Да, абсолютно беше си ощетен и аз това му го заявих и в социалните мрежи и като председател на конфедерацията и като съдия, че той беше ощетен абсолютно и самата и статистика го показваше от нанесени удари и от чисти попадения. А защо се получава така? В смисъл, статистиката говори, когато нали, говорят цифрите, трябва и съдиите да се съобразят. Да. Тук вече не смея да давам мнение по въпроса, защото не съм бил там на място. Може би ние от камерите виждаме по един начин матча, а пък, да кажем, съответния съдия може да го е гледал с лявото око по един начин, с дясното по друг. Сега не искам да твърдя нищо. Стоян е наше момче, т.е. той си от България, представлява България, но за нас той победи, няма какво да се лъжим. Казвам го с ръка на сърцето, че той трябваше, на неговата ръка трябваше да бъде вдигната. Аз можем да кажем, че макар и загубил с достойно гордо вдигната глава, бъдещето е пред него. Абсолютно. Има какво да покаже. Да видим сега брат му какво ще покаже. Не знам, наблюдавал си го. Нямал съм възможност да го наблюдавам толкова сериозно, но сега ще имам тази прекрасна възможност да видя как се справя той. Така като гледаш въгъла в червения ъгъл, Йордан Валентинов, треньорите говорят ли ти нещо? Спортник по Пармец. Марио Кирилов е треньора. И той е помощник национален селекционер по Муай Тай. Доста добре се справя. Те са едно спортно семейство, заедно с Теодора, която продължава все още да състезава на професионалния ринг. Да, наблюдахме на една гала скоро във Варна, ако не се лъжа. Доста голяма беше. Надявам се, че и Мартин ще покаже завидни качества. Да видим какво точно ще се случи. Виждате сега, колкото виждам в момента, Николай Рачев там е във ъгъла. Къде двамата са доста високи. Да. Айби, предимство се е да си висок. В бойните спорта е предимство. Крайниците по-дълги. Да. Ако успееш обаче да си го реализираш, нали? Да държиш на дистанция за перника. Разбира се. Аз специално за мача на Стоян Копривленски гледах неговия съперник, така като статистики. На мен не направи кой знае какво впечатление, но както и ти каза, може би пък така съдиите са го предпочели лоби или не знам какво е, но да видим сега какво ще ни предложат. Йордан Валентинов от червения ъгъл и братът на Стоян Мартин Копривленски. Виждам, че и те играят с протектори. Ето е добре. Значи. Това всъщност са нали, от подгряващите срещи. Нали, да, така? Втората от подгряващите. Добре. Нормално е така да започват малко лоу-кик, да. Позвел, да. Чувам наставленията на Николай Рачев да го пуска състезателя от армеец да увисва и след това да контратакува. Явно това може би ще е неговата тактика. Лявата ръка да работи, добре се чува, защото аз го чувам, надявам се, че и той вътре го чува, защото има едно, такова да го кажем, състояние, когато те обземе адреналина, доста трудно... Не чуваш нищо. Не чуваш и не виждаш нищо, освен съперника си пред себе си. Да, това понякога помага, защото не изпитваш толкова много болка. Самия адреналин те поддържа, но и доста често може да ти изиграе лоша шега, да ти блокира нормалното дишане и ти буквално да се измориш от самото стягане от адреналина. Така че адреналина както помага, така и вреди. Ако успееш да го овладееш, да балансираш, ще, да балансираш и да го овладееш, той ще бъде твой приятел и ще ти помага. Но не успееш ли, това може да ти коства и победата. Все пак предполагам, че самите бойци и състезатели така са свикнали да отсяват другите гласове и да слушат само този на треньора, макар това нещо тихо е в залата по момента. Това нещо става с доста тренировки и с години и с времето. Много време трябва да мине, което е напълно нормално. Добре, щом чуват и рефера какво говори, надявам се, че ще чуват и своите секунданти.
Добре. До сега чисто се играе. Чисто, да. Аз правим впечатление, че да, ето края на този първи рунд. Равностоен, мисля, че нямаше. Да, абсолютно равностоен рунд и за мене. И двамата опипваха почвата, така да се каже. Търсиха слабите места на своя противник, слушаха наставленията, опитват се различни тактики. Може би сега вече неговият секундант в един и в другия ъгъл ще дадат наставление как всъщност да продължи от тук нататък матча, за да могат да направят своите пробиви и да нанесат точни удари, които ще им спечелят точки и матча, разбира се. А сега ми направи интересно впечатление, че за разлика от другите гали, където виждаме така доста атрактивни, апетитни девойки по бански и така по-еротични модели, тук с народните носи. Скъдно облечени. Тук с фолклорни народни носи. Наистина запазва възрожденския дух Чакъров в Патриот Дупница. Хубаво, така, достойно за адмирации и за уважение. Спокойни са и от двата щаба, така, спокойно говорят. Няма, явно, може би са доволни от това, което правят техните възпитаници за сега. Николай Рачев и той също няма нужда от представяне. Разбира се. Да видим сега какво ще ни предложат двамата в този втори рунд. Втора подграваща среща от Pro Fight 17. Червения ъгъл, Йордан Валентинов, Търмеец София срещу него. Добре, ето сега виждаме, че Мартин тръгна в нападение. Да, в първия рунд отстъпваше, може би за да види какво ще се случи, но сега го виждаме, че влезе в нападение. Проучвайки го, да, силни слаби страни. Ето в момента прави хубаво заграждане, опитва се да го държи по въжетата, но все пак, добре. Да, добре наставление да владее центъра. Да, точно така. Ами най-добре е по принцип да държиш центъра. Самия факт, че си във въжетата, има така едно психологическо въздействие върху тебе, че вече няма на къде да бягаш и става доста тегло. Всъщност ти не мислиш за нападение, а мислиш за своята защита, което малко или много ти оказва влияние. Докато си в центъра, можеш да се движиш абсолютно навсякъде и да направиш нова тактика, да влезеш напред. Караш съперника да изразходва повече. Разбира сили, се. Бикаля. Оп, тук, вижте, той дигна ръката, обаче докато не рефера не спре, той няма право да сваля гард и така нататък. Щеш да получи за малко удар. И ми случва се, да, с екипировката. Трябва да... Пък и те са още по-млади, по-слабички, така и не могат да залепнат добре протекторите. Да, наистина по-активен е във втория рунд представителя на Бургас. Сега може да чухме, че Николай Рачев го наставлява сега да постъпи. Добре, много добър спени бекфист, само че беше блокиран. Добре, добър хайкик, много добре се справя. Се захапаха. Да, доста се захапаха в момента. Виждам го, че е по-активен и в клинча. Последни секунди. Важно е, нали, във всеки рунд да завършиш. Така... Абсолютно. Както започнеш да завършиш. Ти започваш, ти завършваш. Това прави впечатление и на публика, и на съдии. Съдиите особено. Разбира се. Макар че ако трябва да бъдем, нали, честни, трябва да са абсолютно безпристрастни и да си... Точно, да. Само 20 секунди. Ударите, да. И това е. Защото с 20 секунди или с 10 секунди в края на матча. Трудно края, може да обърнеш. Рунда, да, няма как да го обърнеш. Ако през другото време си работил, да. Точно така, да. Еми да видим, сега преди този решителен трети рунд, виждаме, че Николай Рачев дава указания, същото правят и в другия лагер. Не виждам да са изморени двамата. Както ти каза, адреналина ги държи. Адреналина държи, да. Не се усеща много болката. Просто е въпрос на време и на тренировки да го овладееш, за да ти бъде твой приятел. Просто да ти помага. Ами учат се още, те са в такава юношеска възраст. Така и хормоните ги търсят. Както се казва. Много е важно и какво чува той в момента във ъгъла. Правило ме впечатление някой път двамата секунданти, който е така, нали, както в случая Николай Рачев обяснява, се опитват да се надприказват. И единия говори, и другия говори, което е грешно. И става говорил. Да, точно така. Да, единия трябва да наставлява, а другия да помага, да го освежава и така нататък. За да може състезателя да чуи правилно това, което му трябва следващия. Да чуи най-важното, разбира се. Да, тук сега като се замисля, наистина си прав, чувал съм как и двамата едновременно говорят. Абсолютно грешно е това. И той се чуди кога да слуша. Да видим сега какво ще ни продължат. Добър, хубав десен прав. Добре. Чист двобой. Добре. Добре. Оп. Опасни са тези завъртания? Ами опасни са, наистина са опасни, защото
ти буквално се откриваш в един момент и ако съперникът ти те е надушил какво ще правиш, може да те нокаутира. Трябва много да се внимава, особено с тези въртящи удари. И те не трябва да се пускат през целия матч. Има си даден момент. Да, когато... прекалява се някой. Разбира се, някой път някой прекаляват. Сега, ако да знаеш точно момента, когато... Усетиш ли момента, да, да го вкараш удара, за да го пласираш, нали, да влезе точно и така нататък. Иначе рискуваш да те разберат, че ти са подготвиш. Да, ако го повториш няколко пъти, вече противодействие. Ето, втори път спиннинг бекфист, втори път го блокират, защото той не го направи в комбинация, а тръгна директно единично, с него. Да, единично. Такъв тип удари трябва да бъдат като част от комбинацията, за да имат успех. Да, може би иска да покажа, че имат богат технически арсенал, но, както и ти каза, момента трябва да се улучи. Трябва да оцелиш в момента. Значи да влезеш вътре в ринга не е просто да сложиш ни ръкавици и да се сбиеш с някой. Това си е много, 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 много сериозно. Трябва и акъл, както се казва. Трябва и акъл за тая работа. Трябва да знаеш какво правиш и хората в ъгъла ти да знаят какво правят. Да дават правилните наставления, да си разпределиш правилно силите. Много е важно. Да видиш къде са ти силните страни, къде са неговите слаби места. Просто да напипаш. Ето сега в момента Мартин пак тръгна на контра да играе, но пък му се получава. Ами равностоен матч, аз мисля, че сарите така ще имат работа, да, докато определят по-достойни от двамата. Да, това е най-трудната задача в един такъв разностоен матч, да определиш победителя, защото винаги едната страна е сърдита. И няма как. Не, да. При голяма разлика, но тук мисля, че са, да, и двамата заслужават аплодисменти. Предполагам, че си една идея по-добре, може би малки, ако Привленски, така възпитаника Кова Рачев. Може би така наделява втория рунд, ако трябва дали да отсъдим събития. Ти ако беше на място на някои от съдиите, как би отсъдил? Аз бих дал на Мартин Привленски в момента срещата. Просто той показа във втория рунд доста по-добра... Но не е единодушно, може би 2-1 гласа нещо от този род. По принцип това 2-1 съдийски гласа означава, че единия съдия е видял като победител другия ъгъл. Иначе аз изцяло давам срещата на Мартин Привленски, но мисля, че в първия и в третия рунд се представяха доста така равностойно. Може би той във втория наделя повече. Да чуем все пак какво е решението. Да. Да. Точно така, Мартин Привленски. Мисля, че реално са оцедили. Да, според и аз така мисля, че това си е една добра и реална оценка. Да, видяхме, че не е доволен Йордан Валентинов, но в него Белго веднага го насочиха да поздрави съперника, независимо, че е загубил. Така трябва да преживява бъде. Преживява го така, ми е нормално. Аз си преди малко казах, винаги в един такъв разностоен матч винаги има една обидена страна, защото той в своя лице се видя като победител, което е напълно нормално, защото матчът беше равностроен. Няма какво да се лъжим. Да, виждаме, че не е съгласен с решението, но трябва да го приеме сега. Нали? Няма как, трябва да се приема такива решения. Все пак, не винаги човек се учи от загубите. Да, разбира се. Еми не е приятно, но продължаваме напред, както се казва. Разбира се. Абсолютно е така. Трябва да се продължава напред. Ето, сега треньорите дават пример. Разбира се. Ето и виждате, и двамата треньори дават пример. Влизат, поздравяват се. Матчът свърши. Край. Съдиите са определили победители. Няма какво повече да се обясняваме, да се сърдим и да се правим на обидени. Това е. Точно така. За Кирилов не знам, Николай Рачев го познавам от 20 години, така доста интервюта съм правил с него и сме работили заедно. И като човек, и като специалист ми допада страшно много. Надявам се повече такива да има у нас. Еми, времето ще покаже.